Здравейте хора! Днес ще ви покажа моят iPhone. Моят първи iPhone, не който държа за пръв път в ръцете си, в който вече се излича мой. Само да махна головката. Толкова е прекрасен. Това ми е мечтата. И седи. И хора, този телефон. Сега ще ви покажа първо на кой бил. На един мой приятел на име Калян Илиев и той ми го подари. Но естествено, че няма шанс да ми го подари така здрав. И затова аз го ремонтирах. Да, беше на ремонт и го взех вчера от ремонт, защото той няма шанс да ми го даде така. И вижте колко е готин, това ми е първата мечта. Вече съм се инсталирал някои неща, както виждате, и днес ще ви покажа всички колко. Включително една, дето си купих днес. Първата, дето беше с телефона. Втората, която пак беше с телефона. Третата, която пак беше с телефона. И четвъртата, която аз си купих днес. И между другото, това стъкло май може да се маха. Не, той е залепен. Днес ще ви покажа как седат всичките ковки, включително че тази ще бъде последна, защото много трудно се маха. А първо ще бъде ето тази. Тя е с батерия, между другото, обаче се преебава. Ето го как изглежда отзад. Ето го и отпред. Ковка номер 1. Ковка номер 2. Между другото и отзад е изчупен. Вижда ли се? Вече трябва да се вижда. Ето го. Ето го и отпред как изглежда. Добре, няма да е тая последна. Ще е сега. И между другото се слага леко. Сложих я лесно. Ето вече. Пак се вижда, че е щупена. Имам 18%. Само хората с iPhone ще разберат каква мъка е с батерията. Едно познато момиче ми каза, че имала iPhone и го е заредила на 100% и 20 минути. Гледава нещо там 20 минути. И такова. И е паднала батерията на 20%. Ето е силиконова такава. Дето отдолу с предпазител. И това за мен е най-хубавата каловка като цяло. Дето днес си купих много готино, седи отпред. И отзад. Не, имам 27% между другото.
Обаче тук не мога да си качвам нашите си видеа. Защото тук нямам видеа. Google Петрок съм написал без диск. Ей, ти момиче, тук сме малко. Любоше, класиш. Трябва да изядеш всичко това за 3 часа с един приятел и печелите почивка. Чакай. Какво? Здравей, почти се записа за голямото ни раздаване на iPhone 15 Pro. За да се запишеш напълно, трябва да изпълниш още 2 лесни стъпки. Имате нужда от едно телефонен номер за контакт, 2 имейл, за да можем да ви се общим. Чакайте, че някой ми звъни. Току-що разбрах, че това е измама. И само ще ми навъртат сметка, ако си напиша всичките тези неща. Затова не дайте да го правите. Ето го иначе съм и... Аз направих ли си Инстаграма? Да, ще проверя. Да. Snapchat. Story. Да. Нето и през какво снимам. През стария ми телефон, защото аз не съм като професионалните ютубери. Тук имам приложения, пазари, Google. Все различни. Между другото, хора, ще ви дам едни кодове на шорт, за да си имате готини иконки в Brawl Stars. Сега ще ви покажа иконите. Да, както винаги, ако си с нов телефон, почваш на ново. Имам нещо в шока. Да си дай ли храна? Да, мама дойде да ми даде храна. Не се знам, че като си с нов телефон, почваш в Brawl Stars на ново. Да, пинчетата. За едни кодове. Сега ще види такова. Знаете ли какво? Направо ще ги такова. Ще ги такова. Не, аз па даже нямам куп. Следващото пинче е клоун. Третото пинче е ето това. Легендарни са. Имам една новина, хора. За телефона. Ако излезе. Чували ли сте за 3G iPhone? Този телефон е 3G, ама аз не знае, защото все пак този телефон не е мой и аз по принцип не знам нищо за него, освен за това, че 64 гигабайта и 3G.
Нищо това повече не знам. Ето тук някъде би трябвало да изпише 3G, ама си бъркам часовника и... Оля. Не, че има къде да го включите. Затова сега ще хора там да го оставя. Но там, където се зареждам и то телефон за снимане. На видео ни качваме. Аз ще имам да го оставя от мен. Чао! И от телефон. Много се радвам. Чао, хора!